Защо в тази държава има фестивал, в който хората носят противопожарни костюми и се стрелят с мощни фойерверки? И как така буклукчийските камиони известяват минаването си с класическа музика? Днес искам да ви разкажа за сложната ситуация около Тайван и как се е стигнало до нея. Пригответе се да разберете защо там се прави стриптиз на погребения и колко бързи са техните влакове. Да започваме. Преди това обаче, само набързо ми дръснете в коментарите за коя следваща държава искате да направя 50 факт. Вие решавате изцяло. А сега малко китайски, защото не съм го говорил от 2 години. Сиензай, Ниджунбей, Хаолама, бум! Той не се забравя, като колелото е. Тайван е остров с много сложна политическа история, която му пречи да бъде приет като отделна държава, дори и под същото име, макар че по всички критерии е такава. За момента държавата там е позната като Република Китай, т.е. няма страна наречена Тайван. Това е името на острова. Не трябва обаче да се бъркат с континенталния Китай, който има сериозни претенции към Тайван и между двете често прехвърчат искри. Реално, скъпи приятели, в света има две правителства, носещи името Китай. Тази голямата и позната ни Народна република Китай и Китайската република, която е Тайван. Положението между двете си е много напрегнато от край време. Може би по новините сте чували, че Китай постоянно провежда военни учения опасно близо до Тайван, че техни самолети постоянно нарушават въздушното им пространство и много анализатори се опасяват да не се получи същия сценарий като между Русия и Украина. За да разберем обаче как се е стигнало до тук с тези постоянни и сериозни заплахи от война, ще трябва да се върнем до 1912 година, когато последната имперска династия в Китай, Цин, пада и се сформира Китайската република. В едните години след 1912 всичко уше точно – национализъм. Но комунистическите идеи на времето плъзват из Китай и многобройни въстания раждат Китайската комунистическа партия. Така, скъпи приятели, започва Китайската гражданска война между установените националисти и набиращите сила комунисти. Малко след края на Втората световна война, през 1949, в Китай положението е малко рошаво, но комунистите начало с Мао Цзедун надделяват. Тогава цялото управление на Националистическата република Китай, заедно с 2 милиона души, бягат в Тайван. С една дума казва просто Китай се разделя. Народното управление на Мао Цзедун в континентален Китай не признава другите за отделна държава и смята Тайван за тяхна собственост. Дори миналата година големия Китай, ще го наричам така за по-лесно, пусна ето тази официална карта до мен, където, както виждате, Тайван е посочен като тяхна собственост. А това предизвика доста скандали и полемика. Вече над 50 години има напрежение между двете и положението си е такова. Но може би сега се питате, добре де, защо батковците от континентален Китай все още не са ги превзели? Отговорът е многопластов. Първо, островът се намира на 150 км бурно море от бреговете на Китай. Второ, тайванците са много по-подготвени военно, отколкото повечето хора предполагат. И трето, имат американска протекция. Днес, скъпи приятели, съществува и четвърти фактор, който прави положението още по-сложно. Въпреки мащабните политически скандали между Китай и Тайван, двете държави са много сериозно икономически свързани и биха загубили доста от една война. Тайван, скъпи приятели, е водещ световен производител на полупроводници и компютърни чипове. Над 61% от процесорите в телефони, компютри и каквото се сетите, се прави от тях. Спирайки това производство заради война, ще е шоково за целия свят, предизвиквайки загуби от 2,5 трилиона долара на година. Най-пострадали от това обаче ще са именно Китай, защото заедно с САЩ са най-големите вносители на тайвански чипове. Това би осъкатило цялата китайска индустрия и дори армията, защото тя също разчита на тайвански чипове.
Преди изобщо да си помислят за каквото и да е нападение, китайците трябва да изградат собствени фабрики за чипове и да са на 70% самодостатъчни, както между другото самите те заявиха. За 2023 година обаче са готови едва на 16%, така че определено не са готови, поне в това отношение. Втората спънка за китайска инвазия на острова е армията. Тайван разполага с 180 000 души активна войска и още 1,5 милиона в резерв, а от тази година задължителната им казарма стана от 4 месеца на цяла година заради заплахата от Китай. Съединените щати също са демонстрирали сериозна подкрепа за Тайван. Подкрепа, равняваща се на 345 милиона долара в бойни машини, само първия транш. US is delivering its first military aid package to Taiwan. Отделно, САЩ разполагат с много и то големи военни бази наоколо, готови да защитават Тайван, което би вдигнало цената на нападението от страна на Китай. Въпреки всички тези заплахи и фактори, Китай не спира да прави военни учения и да нарушава въздушното пространство на Тайван почти всеки месец. Си Цзинпин иска мирно обединение, но ако не стане, думата мирно можела да отпадне. Това са негови думи. Ако си спомняте, през 2023-та няколко официални лица от САЩ направиха посещение до Тайван. Китай обаче прие това като нарушение на суверенитета й и все едно, че САЩ признават Тайван за отделна държава. Именно тогава започнаха и по-опасните военни маневри около Тайван и обръчът започна да се затяга. Анализатори предвиждат, че Китай ще е напълно готова за война през 2027 година. Отново, скъпи приятели, искам да подчертая, че историческата част и текущото положение са максимално опростени за това видео, за да са кратки. Надявам се обаче да са дали яснота. Сега дайте да разгледаме по-любопитните факти за Тайван, защото е страшно интересна. И да не сте объркали с Тайланд, двете нямат нищо общо, освен първата сричка Тай. Дайте да започнем с размерите. Остров Тайван изобщо не е малък. Около 36 000 квадратни километра, което е горе-долу една трета от територията на България и е така доста релефен. Планините му за тази малка площ достигат до 4 км височина. Тъй като населението там е 24 милиона души и определено им е малко тясно, те разпределят територията си супер стриктно. 25% са земеделски райони, 50% са гори и 25% още са градски райони. Общо взето, всеки един сантиметър от острова е под някаква строга регулация. Езикът, на който говорят в Тайван, си е китайски, и по-точно мандарин, а голяма част от хората са будисти, около 35%. Имат и много с даоизъм, която си е китайската религия, а останалите посочват, че не са религиозни. Заедно с Япония и, видите ли, България, Тайван е сред първенците по ниска раждаемост. За разлика от нас обаче, те имат положителен приръст и населението им расте, благодарение предимно на емигранти, избрали острова за началото на нов живот. Столица и най-голям град в Тайван е Тайпе. Населението му се води около 2,6 милиона, но с всички околности те наброяват около 9 милиона души. Това е финансовият и политически център на острова. Най-известната сграда в столицата е небостъргачът Тайпе 101. Освен с внушителната си височина от 508 метра, сградата е известна и с гигантската си стоманена топка, която противодейства на земетресенията. Тя, скъпи приятели, е 660 тона и е нещо като махало. Тайван има един феномен – нощните пазари. Те отварят на свечеряване и продължават чак след полунощ. Там се продава всичко – храна, зеленчуци, бира и патрони, дето се казва. Туристическа атракция на Макс. Идеята първоначално била, след натоварения работен ден, хората на спокойствие вечер да минат и да си напазаруват за вкъщи. Те обаче се превърнали в голяма атракция. И така, в средата сме. Давайте по един палец нагоре в подкрепа и да продължаваме с още по-интересните факти за Тайван. Знаехте ли, че в Тайван няма посолства на други държави заради сложната политическа ситуация с Китай? Те имат нещо като консулства, които не са напълно официални, но все пак помагат на чуждите граждани. В Тайван, скъпи приятели, има една супер странна традиция, която все още се изпълнява.
стриптиз на погребения. Знам, че звучи супер странно, но жени наистина танцуват полуголи на погребенията за едно последно успокоение на душата. Прави се, между другото, както за починали мъже, така и с стриптизьори за починали жени. Наскоро, ако си спомняте, доста сериозно земетресение удари Тайван. Това обаче изобщо не е рядкост, тъй като острова се намира на Тихоокеанския огнен пръстен. Те дори си имат вулкан, носещ името Татун, който за щастие се счита за спящ, но от време на време така изпуска пара и газове, стресирайки населението на Тайпе, до който се намира. Националният парк Тароко е едно от най-дивите места на остров Тайван. Характерни за него са мраморните скали и невероятно сините води на реките, които образуват дълбоки ждрела. Незнайно защо една супер известна туристическа атракция са просто две наклонени пощенски кутии в един от кварталите на Тайпе. Позицията им е вследствие на силна буря, която отнесла билборд, ударил ги, но не ги съборил. Тайванците приели това като символ на устойчивост. Тайван разполага с изключително добре развита ЖП мрежа и влакове, които препускат с по 300 км в час. Понякога се налага да минават през гари с доста висока скорост. Преди около 30 000 години Тайван и Китай са били свързани по земя и така са появили първите заселници на острова. Дълги години след отделянето благодарение на водата, културата, която го населила, са аборигени. Колкото и странно да звучи. Тайван, скъпи приятели, се счита за един от най-планинските острови на планетата. Те имат 268 върха по над 3000 метра. В Хавай, например, имат само 3 такива, въпреки че цялата им територия не е толкова по-малка от тази на Тайван. През 2018 година в Тайван беше подобрен рекорда за най-дълго просъществувала дъга. Тя е стояла на това място цели 8 часа и 58 минути. Какво, струва ви се нереално ли? Еми, ето Гинес го потвърждават. Тайванските деца прекарват най-дълго време в училище спрямо която и да е друга държава. Средно, техният учебен ден продължава почти 10 часа и това е без допълнителните занимания. Чисто училище. В България, между другото, колко време се прекарва в училище през деня? Я дръснете един коментар. През 2022 година беше публикувано едно проучване, според което Тайван е най-свободната и най-демократична държава в цяла Азия. Те дори са 14-ти в света по този показател. Я ми кажете, обичате ли бъбъл ти? А знаехте ли, че е изобретен в Тайван? Измислен е от служител на сладкарница, който съвсем случайно през 1988 година изпуснал желирано мече в млечната си напитка. Дръпнал го със ламката, харесало му и започнал да го предлага. Една от най-разпространените храни в Тайван е гуа бао. Това е една питка, която се пълни с различни неща, но най-често с шкембе. Среща се по нощните пазари. В някои градове на Тайван хората изхвърлят буклука си в музикални камиони. Той минава в определен час и хората с нетърпение го очакват да се отърват от битовия си отпадък. По улиците нямат контейнери. За туристите естествено е нещо като атракция. Но те не са идвали да видят нашите тук, които в 4 часа сутринта яко лашкат контейнерите, за да са сигурни просто, че вътре не е останал отпадък естествено. Знаехте ли, че може да подкрепите мен и канала ми, като пазарувате с моя линк от Озон? Просто изпишете в браузъра си ozon.bg/clash преди всяка покупка от там и това е. Наистина ви благодаря, а иначе промокода за Ardes си остава The Clashers. Там, скъпи приятели, официално има регистрирани повече от 17 милиона мотора. Много повече са от автомобилите и слава богу, голяма част от тях са вече електрически. За да участват в Олимпиадата, Китай задължава Тайван да се явяват като държава под името Китайско Тайпе. Така е от 1984 година насам. Подобно е положението и с повечето международни организации. Отново по настояване на Китай, Тайван е изключена от ООН. На пук на Китай обаче, от 2021 година паспортите на острова са с огромни букви, изписващи Тайван. Най-големите, които съм виждал. Причината за промяната, и тук никога няма да познаете, е COVID. Защото бъркали тайванците с китайци и ги ограничавали. Защото на стария паспорт пишело Република Китай. Тайван е дом на най-опасния фестивал на планетата.
Нарича се Яншун Бий Хайв или пчелния кошер. При него хората се обличат с пожарникарски костюми, защото организаторите изстрелват фойерверки по тях. Всяка година има по 50 ранени. Това на вашите екрани е най-смелата водеща на новини, която съм виждал. Докато съобщава за масивното земетресение преди 2-3 месеца, вторичен трус удря студиото, но тя не помръдва и не спира да говори, изпълнявайки задачите си. Тайван нашумя по време на COVID, защото напълно затвори границите си и вакцинира почти цялото население. Така, между другото, през 2020 година имат много малко смъртни случаи като процент от населението. Икономиката им обаче си пострада, защото много обекти си останаха затворени с години. Валутата на Тайван е нов тайвански долар и един такъв се обменя за около 5 стотинки. Интересното е, че местните използват името на китайската валута юан, когато работят с техния си тайвански долар. Тайванска и приятели има цели 3 атомни централи, което за тази малка площ си е много. И дори протести спират строежа на четвърта. За сметка на това обаче, токът, който плащат потребителите, е почти двойно по-евтин от този, който плащам тук. Същото се отнася и за горивата, но пък цената за живот там си е доста висок. Например, литър мляко – 5 лея, кило рис – 6 лея. През последните години Тайван нашумя с един крайно неочакван продукт – уиски. Дестилерията Кавалан доби световна известност и беше отличена с няколко награди. Дори в България набира популярност. Завършваме с кадри от друг опасен фестивал, който този път е обвързан с рисувани китайски фенери, които много често се сблъскват във въздуха, запалват се и падат. Явно тайванците си имат афинитет към пиротехника и огньове. Палец нагоре, ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала от кръгчето с моята снимка ето тук горе, пък ако ви се гледат други факти или интересни видеа, цъкайте някъде ето тук. Благодаря ви, че бяхте с мен, чао и до нови срещи!